Здравейте и добре дошли в канала на Master Trade Academy. Днес ще направим дневен анализ и прогноза на паунд долар. Като по традиция знаете, че започваме винаги анализа от доларовият индекс, за да видим накъде ще бъде посоката на долара. Доларовият индекс, след като приключи възходящото си движение до 9 импулс, абсолютно по учебник започна нисходящото движение, което според нас се е приключило на 5 импулс, защото 5 импулс по принцип е корективно движение, което обикновено приключва между 5 и 9 импулс. Точно след 5 импулс, както очаквахме, цената направи промяна в своята структура и отново възобновява бичето си движение. Като преди да изпълни възходящото си движение в бича посока, очакваме на това възходящо движение цената да направи корективност до тази зона и до 4-часовото ФАВГ, след което да продължи във възходяща посока до базата и горният supply. На 4 часа това нещо също може да се види как изглежда. На 4 часа виждаме, че тук имаме 5 отката, които са приключили, и след 5-тият откат се очаква цената да продължи в нисходящо движение до зоната от дневна времева рамка, която от своя страна съвпада перфектно с 4-часовият Fair Value Gap. Нека сега да прегледаме паунд долар, да видим там какво имаме. На паунд долар имаме потвърждение за нисходяща посока в промяна на структурата, което от своя страна съвпада с промяната на структурата на доларовият индекс. Кое имаме основание да смятаме, че цената ще започне да пада? На дневна рамка имаме, освен потвърждението в структурата, имаме доста неща, които в нисходяща посока не са изпълнени. Тези двете червените са тук профити, волюм имбаланса, който също не е събран. Тук също имаме такъв, който не е събран. Отделно на голямата формация take профита до тук също не е изпълнен. Тук имаме също един take profit, който е доста силен и е магнит за цената, и можем да очакваме спадането до това ниво от 1.28900, почти 1.29. Нека да погледнем какво се случва на 4 часа. На 4 часа имахме изпълнение на 13 отката. След 13 откат очаквахме да направи промяна на структурата и точно така се получи. Структурата промени своята посока и вече можем да бъдем настроени за продажби. Тук се вижда наличието на конвергенция, която конвергенция има take profit до тук. И след изпълнението на конвергенцията, дори и с нейното преизпълнение, можем да започнем цената да започне да изпълнява нисходящото си движение в нисходящите си таргети. Това е дневната прогноза за 19 януари 2026 година за паунд долар. Пожелавам успех на всички и ако ви харесва това, което правим, можете да се абонирате за канала и да ни подкрепите, като харесате това видео от палчето по-долу.